Здравейте! Време е за нова порция истории, които остават извън новините. Днес ще ви срещнем с един пенсиониран архитект, който има дарбата да чува и даже да говори с старите къщи. Казва, че разрушените стени, забравените в прахта черно-бели снимки му разказват истории, които обаче често го просълзяват. Къщите са като хората, залиняват, боледуват и умират от нелюбов, от отсъствие, от безразличие, а нашият герой им дава част от душата си и ги възкресява за нова обич, за нов живот. Истории извън новините започват сега. Значи тази къща покрай гърбаре всичко беше дълго. И това беше паднало цялото. Как и че как съм го възстановявал. Колко години е тази къща? Над 100, ама толкова е. По професия съм архитект. Пък си живея в Чоклан. Защо сте се преместил на село да живеете? Жената хареса селото, дето жената там и... Сега обаче имате време да изпълнявате една своя страст, старите къщи. Те са най-хубавото нещо и с голямо удоволствие го прави и така. Носят особена красота имат те. Почти всички са правени с голям мерак, с чувство и с отговорност. Те са... Не са бързали да го направят, а са го правили както трябва. Това е. Това е най-важното и основното. И е много важно това. Да стане както трябва. Образованието е било на много ниско ниво, но природната интелигентност е била на преден план. А пък това е едно малко бижу. Тази? Това. Да не можем да намерим кой е собственик. Едно на слиници. Това е само с камъни и скал ли? Какво? Камъни и кал. И дърво. Това е. И е най-вероятно над 100, 120, 150 години ли е. Само Господ знае. И още не е покътната. Ето. Не е мръднала. Сидарията е перфектна. Ето е. Мънинко го направим. Най-вероятно е била на ратаите. Говорят ли ти къщите? Те помнят всичко. И говорят за собственик. Едните са грижливи, другите са немърливи. Всякак. Примерно баба Руса, която живееше тук. Дребна бабичка е такава. Правяше ни клин, като правяхме тази къща. Страхотна баба. Натъжаваш се. Така. Жалко е, че тая пък едни англичани я купиха. 9 години не са идали. Не е отварена. Глупост. От тук е по-добре, защото оттам трудно ще мине. Сега какво правиш? Сега възстановяваме тази къща. И тя е на около 100, над 100 години. Имала една-две капки, сравнително добре е запазена. Конструкцията е добре. Така, къде сме сега? И сега сме на първия кат, на първото ниво, значи тук е протичал живот на това семейство. Това е било основната стая. Пеща, огнището, почти целият живот е текал тук. Били са много големи майстори, обаче поколенията не са съгрижили както трябва.
какви боклуци изкарахме. А случва ли се да намираш стари снимки, албуми на хора, които... Много, много често, което ме изумява да си оставиш. Не ги разбирам. Компрометиран е този товар. Зле е и мисля, че него трябва да го сменя. Значи тук ще станат 3, 5, 8 прозореца, 9 само на тия. Както се е било, защото това са били прозорци, които с времето са затворени. Обичаш сега... да има светлина? И те са обичали и затова са ги правили с много прозорци. А тая стая е... Боже, каква красота, сега се обръщам тук. Стои още иконата. Да, да. Алафрангата, всичко това трябва да се запази на 100%. Това е било госната. Значи ето ги миндерлъците. Но интересното е друго. Миндерлъка, виж, не е мазано даже. Е, това е било винаги пълно с мишки. Ето е дупката за мишките. Ето и тук ореха си сиди. Ей го. Мишката си е донесла орех. Да. Тук са били наредени чаши, съдове, истории за гостите. Да могат, още си ги има. Да, спят си. Ще ги запазим и тях. Ей, това е много готино, виж. На ръка плетено. Цялата стая. Какво ти говори тая стая? Като влезна за първи път тук. Хубаво чувство. То се вижда и сега, светло просторо. Има ли са усет към красотата хората? Да, определено. Тук според мен не са живели богати хора много, но има дърворезби. Да. Първото поколение, което е строило къщата, е влагало изкуство, след това слагаме някакъв кич като тази лампа от модерното. За съжаление. Първите, тези, които са строили къщата, са били и с усет, и са били майстори. Тези, които са я правили, са били големи майстори. Трудно ли намираш ти самия майстори за такива? Нема питай. Изключително трудно. И то майстори все пак се намират, ама хора, които да наистина да работят както трябва да работят, много трудно. Много трудно. Е, защо така? Опитвам се аз да поработам. Защо? Защото всеки си е фанал някъде пътя, получава по-добри заплати в големия град, в чужбина. Има и тука добри, няма спор. Има, но те са толкова малко, ние си ги делим, караме се деца и кой да ги наеме. Това е. И тогава се налага, каквото мога и аз правя, но мога доста неща. А случвало ли се да изгониш майстори? Ого, случвало се, разбира се. Ти ще го отбележиш тогава. Ча да взема това, молиш. Има една такава приказка, всичко беше здраво, докато не дойдоха инженерите. Човек не мога да знае всичко, но... Когато не знае, по-добре да попита, вместо да прави глупости. Да признае, че не знае, да се опита да се научи. Най-лошо е, когато неукият човек се повярва и реши, че знае всичко. Тогава е много опасно. Сега така се размиха нещата, че всеки може всичко. Той ли ще ми дава къл на мен? Да, той ли ще ми дава къл на мене, нали? Срещаш ли такива хора? Когато сме живели близо 40 години. В Смолен? Смолен. Защо изоставихте градския живот? На село е по-тихо, по-спокойно, по-няма дразнители, чисто. Супер е тук. Дядо ми е бил майстор, сериозен. Строител? Строител. Баща ми, даже аз
техникума започнах още. Лятото бях на строежите. Какво сте правили? Куфраж, обща работа, зидари сме правили и така. След 5 часа час пром. Бедни години. Тая стая е голям кеф. Ти се радваш като на дете. Това са така наречените мусандри. Това са мусандрите. Ето. И, поддържани, направени, ето с допълнителното равче. Ето тук, видиш, това е за лъжиците и вилиците. Как така за лъжиците? Ето така, тук се закачват лъжици и вилици. Ето е това проще, направено хубавко. Ето, ето тук. Горе посуда също. Ето за това огнище ви разказах, че след ремонт, който е бил преди 50-60 години, не е палено. Ето тук вътре, кълта, с която е измазана, си е абсолютно чиста. Обаче сега правим нов комин нагоре. Хубав. Тук ще му направим с камък едно бордюрче и ще може да се пали, да си работи както си работил. Обаче много пък добре. Има едни хора, които на мен са ми много странни, понякога и аз съм от тях. Като видят стара къща и казват, тук може би има духове. Страшно им е такова. Духове. Глупости на търкалета. Като нормален човек, минавало ми е през ума, нали, колко поколения са минали, колко хора са починали, колко... Това е нормално. Толкова е нормално, значи живота не е вечен. Искам да видите конструкцията отгоре, ама ще видим как ще я видите на покрива. Уникална. Хай. Сега даже ще мина навътре, да видите нещо уникално. Сега, ето ги, градите от край в край, цели, всичките. Няма една, която да има връзка по средата. Тая също е цяла. Два попа, които носят цялата покривна конструкция. Ето ги носещите, вместо да са долу върху градите, те са поставени тук. Ето ги. Уникално, признавам, за първи път виждам такова нещо. Невероятно. И всичко е супер. Даже... Как са се строили тия къщи в тия стръмнини, където кола не може да влезе? Как? И на ръка се е носило, с животни се е пренасило. Магарета, мулета, коне. От двете страни по една дъска и от там, където е кариерата, до тук. Пясък, камъни, киреч. Много трудно се е добивало, защото киречници е нямало навсякъде, е била скъпа. Затова кал и тъничко киреч накрая. И после варосване за обеззаразяване. Ама това пясък, само семейство камъни. Не може да го направи. Стара приказка е, че къща стои село. Какво означава това? Помагали си. Събирали са хората, помагали си и са строили. Аз съм чувал, че за да се налее една плоча, се събира целия квартал или цялото село. Така ли е било? Абсолютно. Това е комшулука. Това е истината за живота. Комшулука. А сега имаш... няма кой да ти помогне ни дърва да пренесеш. Виждаш ли го това нещо? Виждам го. Не, че и сега няма такива хора, но съм много по-малко. Защо така стана да не си помагат хората? Защото живота се промени много. В големия град не можеш да познаваш всички. И тогава се загубва тая... Тук можеш да познаваш всички в това село. Не е проблем. 20-30 хиляди можеш да ги познаваш. И постепенно с годините това отмира. То се стига до там, че врата до врата и не си знаят имената. Безумие. Абсолютно безумие, но тая. Какъв е живот. След 70-та година, 75-та, в нашия край вече се живееше добре. Хората се замогнаха и всеки гледаше да вложи в имот. Прави къща, бе, за сина, за дъщерята, за
внучетата да има, да има. Огромни къщи. Огромни къщи. Безумно. Груба грешка на държавата тогава, че обезлюди селата и накара хората да си направят къщи, апартаменти в града. Как така? Насила ли ви накараха да отидете от Серафимово? Не насила. Обаче имаше една тенденция, тъй като майстори много трябваха. Строителството беше в огромни размери. Примерно парцелите ги даваха по 10 стотинки квадратния метър. Просто да е платено само. И събираха се дилогерите, за много време си правяха къщи. Цели махали от селата се заселваха в града по едно време. И това беше началото на обезлюдяването на селата. Много, много груба грешка. Това, което е дъб и е набило на сухо. Тоест тези гради на колко години са? Ами, те са на годините на къща. Вероятно над 100. И са здрави? Ай да. Добре, да, на мен ми се е случвало мебел, която да купя и на петата година има дървояди. Как тези на 100 години нямат дървояди? Ай, брани са на месец, на пролет, на месечина. Знае ли са кога, как, на мазга я трикат. Ето аз сега не знам защо на месечина се берат. Защото дървото задържа повече сок, не е постно самото дърво. През нощта значи това? Не толкова през нощта, а на пълна месечина. След пълна месечина, пълна или след пълна, тогава се бере. Зидарията, камената, е от здрав камък отвънка, здрав камък вътре, хухурлак. Требно със скал вътре, между камъните. За да може хем топлоизолация да има къщата, хем да се пести материал. Що съм чувала, че като е зидано и е градорет, трудно можеш да правиш разни промени повътре. Напротив. Защото казват, че ако махнеш един камък, ще падне цялата къща. Не, глупости. Няма такова нещо. Ето го, изваден. Нищо не се е случило. Няма нищо страшно. Те лесно се подават на ремонт тия къщи. И на промени, и на всичко. Мога да подпра целия покрив, да махна всичко вътре, както съм го и правил. И да го направя наново и да си пусна покрива, да си легне на новата конструкция. Няма никакъв проблем. Естествено, няма да го правя с глина така, защото новите материали дават доста по-добри възможности вече. Пък и няма майстори, които с тази технология се заемат. А опитваш ли се да запазваш камъка? Камъка на 100% се опитвам да го запазвам. Там, където е възможно, гледам да се запазиш от тая чара на тия къщи. Знам, примерно, проблема на хората, които сега купуват такива стари къщи, е, че на много места подобните нямат канализации, не са включени към водопроводи, никой не знае какви тръби откъде минават. Повечето единични къщи са на ями. Сложното е друго, че тук и на яма да отида, вомата няма как да дойде да я изчисти. На септична яма? Да. Тогава? Няма. Ами тогава безизходица, пълна. Трябва да купаеш канал? Това и направих, около 50-60 метра канал, но се включих в канализация, която отива в реката, което е не е добре. Канализацията е най-сложният, най-сериозният проблем. Те, ако са на път, лесно. Идва вома, чисти, всичко е наред, но когато е така, колата не стига до къща, е много сложно. В 70-та, 71-та, 72-та, това бяха годините, когато започнаха, то малко преди това започнаха панелните сгради, панелните блокове,
бързо се строеше. Тоест, вие помните, примерно, как се е строял блока, в който аз съм живяла на новия център? Ами да, даже нещо много повече. Макета за новия център и невястата съм го правил аз. Когато се правеше първа копка на новия център, беше единствено болницата. Тя е строена 64-та и 5-та година. Първата копка е 72-3-та година. До тогава имаше само път между Смолен и Райково и болницата от горна страна. Това беше. Нищо. Поляни. Поляни. Да. Хората си гледаха кравички там, зайци. Нямаше една къща там. Това лично според мен беше една демонстрация на социализма на управляващите тогава, да покажат какво могат. И показаха ли? Показаха. Действително. Дълги години Смолен беше туристическа атракция. Идваха колеги, идваха много хора, за да видят нов център, направен изцяло нов, но с толкова много недостатъци. За мен най-голямата грешка е общинската и областната администрация. Неизползваеми пространства под сградите. Коридори и фоайета, които са огромни, които са повече отколкото са канцелариите, да рече. Те не могат да си поддържат фасадите, те не могат да отоплят тази сграда. Тя изобщо не е. Значи ние не можем да плащаме за един такъв мижев град, такава скъпа, ама прескъпа сграда за да обслужва администрацията. Това е абсурд. А сградата на театъра? Една от най-хубавите сгради. Неприятните неща бяха бригадите. Всички трябваше да дадат определен брой работни дни по строежите на новия център. И доктори, и архитекти, и месари, и всякакви. От всякъде хора, като пчелички, като мравки. Добре, ако откажеш да отидеш на тая бригада? Какво значи да откажеш при социализма? Ами при толкова хора как да разберат, че теб-та няма? Нямало как да сте. Няма такъв номер. Значи има си хора, които пеят, приказват, докладват всичко, какво е ставало. Имало е доносници. Как? Монтиран е метален парапет, а пък е трябвало да бъде дървен. Ама няма време да се демонтира. Върху металния се монтира и дървения. Ама че е скъпо, никой не го интересува. Не се е пестял материал. Какво да се пести материал? Целта беше да стане на всяка цена. Това е. Носеха се легенди години след това. Колко багери са заровени. Как така заровен? Закъсал багера, развален, останал там в някакъв изкоп и просто е заровен. Никой не се интересува от него. Възможно ли е в момента да има така? Как да не? Всъщност сещам се как се крадеше цемент. Как? Цемента идваше с цементовоз. По път спира някъде. На по-закътано място, там го чака друг камион с варели и се пълнят варели с цимент. Ето първият етаж на къщата, на къщата е готов. Да. Най-много крадяха началниците на едро, защото началниците крадяха камион, ремарке. Ремаркета стухли? Ми да. А пък дребните ще открадне турба цимент, ще открадне или пет дъски, или кашон пирони и това е. Но се крадява, крадеш се. Някой сега ще каже, ама той Каджебов е бил по това време и той е откраднал, виж какви къщи е направил по Чокманово. Да, да. То на време баща ми почина 90-та година. Имаше заем, който беше взел 73-та-4-та година и не беше го доизплатил още. Така че гледам повече да се радвам на внуците, повече време да отделям. Колко внука имате? 4. Някой от тях харесва ли това, което правите? А, харесва им, разбира се. Харесва им на всички, особено пък най-малкия. Той обича да работим нещо. Идва и дай дядо да работим. Работим, завиваме винтове, коем пирони и така. Това е страхотно. Виждате наследство. Смисълът на живота е това. Човек се ражда, за да създаде поколение,
да види, че това поколение е създало поколение. Това е смисъла на живота. Не разбирам хората, които оставят снимките на предците си да се въргалят в паежините, но с охота продават това, което са им оставили, без дори да си направят труда да видят лицето на прадядо си, стъпвайки върху фотоса. Това ни каза архитект Каджебов, докато се опитваше да скрие сълзите си. И ние го разбираме, защото всяка несветеща къща води до поредната обезлюдена махала, до поредното изчезващо българско село, до забрава на родовата памет. А няма по-голямо щастие в студената нощ да се връщаш от дома и отдалече да виждаш, че къщата свети, че си очакван, че си желан, че имаш дом. Дом, в който те обичат с всичките ти грешки и те закрилят. Домът е дом, когато свети. Иначе е просто къща и рано или късно в нея се настанява забравата. Толкова от нас за днес. Ще се видим отново на 17 април, когато ще ви срещнем с един даскал в Расо. Желаем ви светла и спокойна седмица!